Ето отиваме тук един пиян в Габрово. Половин час не може да си отвори. Ко стана, бе, брат? Не мога да отвориш ли, бе? Не мога, брат. Не можеш ли, бе? Не мога, грам не мога това. Защо, бе? Не знам. А от половин час се мъчиш, не мога да отвориш, брат. Отваряй, моля те. Отваряй, брат. Как да ти отворя, бе? Аз да не съм от тука, бе. Не знам къде си човек. От половин час не мога да си отвориш, брат. Що? Не знам къде си, ама... Страшна работа. Ама напиша на овца. На какво се направи? На овца. Напиша на овца. Откъде си? От тук? От Габрово ли си? От Плевен съм. От Плевен си. Аз мисля, че си от Габрово. Тук какво правиш? На квартира съм по време. Това е смешно, да. Смешно, да. Бат, аз те гледам от половин час колата, там не мога да отвориш. Виж къде съм аз, виж къде е колата, виж къде светят фаровете. Отваряй пъти, бе, човек. Как да ти отварям, аз да не знам кой ключ. Ако ти отворя тук горе, дали се качиш във вас? Набара го, брат. Айде, жив и здрав. Пак ли затвори вратата, бе? Мамо! Къде ще го оцеля сега? Какво викаш? Ужас. Мамо! Пет и половина сутринта. Ох, не мога. Стига снима пъти, бе, уй. Ти ще ме умориш, бе. Ти ме уби. Беге, бе, уй. Мамо. Ох, не мога повече. Толкова не съм се хилил. Ох, не мога, човек. Да ти отключвам ли, бе? Аз ще отворя. Сам ли си отвориш? Как? Помощ не искаш. Добре, няма. Добре, без помощ. Влезе. Айде, брат, чао. Жив и здрав. Ох.